Ефективна присъда 15 години лишаване от свобода при първоначален строг режим на изтърпяване на наказанието произнесе днес Врачанският окръжен съд. Подсъдимият е признат за виновен за това, че на 21 януари 2019 година в село Осен в частен дом е откраднал сумата от 400 лева, като употребил за това сила, нанасяйки голям брой удари с ръце и крака в областта на главата на жертвата. Вследствие на упражненото насилие пострадалият умира в Софийска болница. При постановяване на присъдата съдът взел предвид смекчаващите вината обстоятелства, като доброто процесуално поведение на подсъдимия, признаването на вината за извършеното престъпление, невъзпрепятстването на съдебното разследване, чистото му съдебно минало и влошеното му здравословно състояние. Присъдата на Врачанският окръжен съд не е окончателна, а подлежи на обжалване или протестиране при Софийския апелативен съд в 15-дневен срок.